Уважаема госпожо председателстващ, уважаеми колеги! В памет на доцент Андреев няма да отроня нито една дума, която да звучи като протест или като обвинение или нещо друго. За себе си господин Големанов е прав. Прав е и за това, че доцент Андреев, мир на праха му, не е вече наш колега. Само допреди месец и половина той стоеше на първата банка. Цели 20 години е отдал от живота си за обществено полезна работа, за работа в Общински съвет Сливен, бил е председател на Общински съвет Сливен и във всичките мандати като общински съветник той е бил председател на Комисията по финанси и бюджет. Това са факти неоспорими. Да, доцент Андреев не можа да стане почетен гражданин на Сливен, защото не е постъпило такова предложение в Комисията по символика, а и сам той бе председател на тази комисия. Доцент Андреев не можа да получи дори наградата на община Сливен, за която имаше предложение направено от ръководителя на групата съветници на БСП. Колеги, този проблемен въпрос за погребението на доцент Андреев или на Венко Йорданов, мир на праха му, на Радостин Русев, мир на праха му, просто е грозно да го обсъждаме тук в тази зала. Съгласна съм с вас. Преди да се изкаже господин Милев, аз съобщих само на колегите, бих казала, че се разбрахме много бързо, групата на БСП, ако желая господин Милев, нека да се включи, групата на БСП ще поеме разходите по погребението на доцент Андреев, които са на стойност 1188 лева. Исках само да споделя от тази трибуна, уважаеми колеги, че проблема дали един човек ще бъде изложен в зала Сливен, т.е. в зала Май или не е екзистенциален. Особено когато става дума за общински съветник, стоял при нас на банките само допреди месец. Проблемът е морално-етичен, нравствено-етичен. Благодаря ви, оттеглям предложението си.